Здравейте, с света и у нас на 1 октомври. От днес Националния оперативен щаб възобновява брифингите си. Първият започва след час и ще бъде излъчен наживо по БНТ. А последните данни за разпространение на COVID-19 у нас показват, че 286 са новите случаи с коронавирус при направени 4943 PCR теста през изминалото денонощие. Това е около 5,8% от общия брой изследвани, сочат данните на единия информационен портал. В болници остават общо 837 пациенти, от тях 44 са в интензивни отделения. През последните 24 часа са починали 12 души, а 145 са излекуваните. Засилени проверки в столичния градски транспорт. Контрольори съвместно с полицията отново ще следят дали се спазва наредбата за носене на предпазни маски, шлемове или шалове. За БНТ Станислав Станков от Центъра за градска мобилност обясни, че нередовните пътници могат да бъдат глобени с 300 лева. От 23 юни тази година до момента са съставени от органите на полицията, които имат правомощия да извършват тази дейност, над 70 акта за установени административни нарушения, над 140 протокола за полицейско предупреждение и над 30 полицейски разпореждания съгласно закона за МВР. Докладът на Европейската комисия за България показва слабостите, но не дава препоръки. Това мнение в сутрешния блок на БНТ изрази Елена Йончева, евродепутат от групата на Прогресивния алианс на социалистите и демократите. В ефира на Денят започва Андрей Новаков от групата на Европейската народна партия обърна внимание на това, че според данните на този доклад България е далеч под средното ниво за злоупотреби с европейски пари. Според двамата е добре върховенството на закона да бъде обвързано с отпускането на европейски средства, макар и с различни доводи. Ние сме отличници, когато трябва да се отчитаме на хартия. И при нас всичко е наред. Когато обаче опрем до реалните факти, нещата са други и Европа вече това го признава. Тя го знаеше, но вече го признава. Аз имах преди няколко месеца едночасова среща с директора на ОЛАФ. Той е наясно със състоянието в България. Просто ние трябва в България да бъдем проактивни, за да може и тука да започнат тези проверки. В същия този доклад пише, че процента грешки в страната ни в работата с европейски пари е, например, 1,7%, докато средното в Европейския съюз е почти 2%. Това са важните числа. Това показва истинското състояние в страната ни, защото това не са само мои думи, това не са думи изречени в политическа обстановка, в една или друга резолюция. Това са експерти от ОЛАФ или Европейската сметна палата. Лидерите на държавите от Европейския съюз се събират в Брюксел. Акцент в разговорите днес и утре ще бъдат отношенията с Турция, Китай, ситуацията в Беларус и на Горни Карабах и отравянето на Алексей Навални. Срещата на върха трябваше да бъде миналата седмица, но беше отложена заради едноседмична карантина за председателя на Европейския съвет Шарл Мишел, след негов контакт с заразен с COVID-19. Европейските лидери ще разгледат и укрепването на единния пазар и ускоряването на цифровата трансформация в Европейския съюз. В Брюксел за срещата на върха ще бъде и българският премиер Бойко Борисов. И към новините от Испания, където правителството одобри затягане на мерките срещу COVID-19. Ограниченията, които са в сила в някои части на Мадрид, вече ще важат за цялата столица, както и в големите градове. Националните критерии предвиждат изолация на градове, в които разпространението на коронавируса надхвърля 500 случая на 100 000 души население. Въвежда се забрана за напускане на тези населени места, освен ако това не е свързано с отиване на работа, посещение на лекар или водене на деца на училище. Ресторантите ще затварят в 23 часа, а хотелите ще работят с половин капацитет. Затварят се паркове и игрища. Позволени са събирания до 6 души. Властите обясняват мерките с тревожната ситуация в Мадрид. Там са регистрирани над 43% от всички нови случаи в Испания. Мадрид е специален, защото здравето на Мадрид е здравето на Испания. Заповедта ще бъде публикувана в Държавен вестник през следващите дни и ще влезе в сила за всички региони. Така се разделяме. Още новини ще откриете на bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. Останете с програмата на БНТ, следва синоптичната прогноза с Павлета Терзийска.